Здравейте, приятели! Аз съм Зара и в днешното видео ще рисуваме с мама. Но преди това съм Зара, това е мама. И сега ще рисуваме картини отново. Ние сме навънка, това чувате дъжд, който от София знае. И се чуете защо така съм започвала видеото, защото имам изненадана. 3-2-1. Здравейте, съм с къса коса. Както можете да видите, и да бъде да получим звездинка. Ето я. И сега, мамо, ти избрави си какво ще рисуваш? Не. Забрави ли? Ми ще видим, а някаква изненада ще е. Окей, изненада. Също така, можете отново, точно сега, можете да спрете видеото на пауза и да ми се абонирате за канала, защото, както ви казах, когато стигнем 3000 абонати, ще издам мърч, така че бързо спрете видеото на пауза и отидете да ми се абонирате и едно лайкче. Сега след малко ще се видим. Приятели, ние за пореден път, поне аз, ще рисувам еднорог. А сега ще се видим, когато кога започваме да рисуваме. Чакайте малко, забравяхме нещо да покажем. И особено Макси, дето ще ни помага. Сега Макси ще да забравихме. Той ще ни помага за рисуването. Сега, нека да започнем. Макс, кажи, оставете лайк. Оставете лайк. Чао! Здравейте, приятели, ние се включваме как ни рисуваме. И сега... не знам какво. И така сега ще рисуваме дъгата. Нарисувах еднорога, сега дъгата. You are, that's right.
готови. Първо моята картина, ето еднорог, след това на мама картината. Всички затворете очи. 1, 2, 3, 4! Според мен двете са много красиви. И нямаме вече картините, говорят. Къде съм? Майко, тъбам! Добре, появих се. Сега за финал, искате ли да ви направя едно кръгче с моето АТВ? Ето на пауза да ти гляда. И така, приятели, това е моето АТВ, което... Това е моето АТВ. Включвам го на бавна, ще видите и по-посредно. Така, приятели, вие може да се абонирате за канала ми, да ме последвате долу в коментарите, да ми се абонирате, да оставите лайкче. И сега аз ви покажа малко АТВ-то. И след това мисля да влиза, защото ще изпукам от джега и имам чувство, че звездинка, само тя ще снима, не аз. Така че, ако искате да продължа да снимам и да не изпукам, затова ви казвам с ръчице и чао!